Rider Professional представя самоходна бензинова косачка с електрически стартер RDP GLM11. Самоходната бензинова косачка с електрически стартер RDP GLM11 е подходяща за косене и поддържане на малки, средни и големи зелени площи до 2500 квадратни метра и има 5 различни функции. Косене с задно изхвърляне. Косене с събиране на тревата в коша. Мулчиране. Косене с странично изхвърляне. Бърза връзка за включване на маркуч за лесно измиване след косене. Самоходната бензинова косачка RDP GLM11 има мощен 4-тактов двигател с работен обем 173 кубически сантиметра. Лесно стартиране с натискането на един бутон благодарение на електрическия стартер. RDP GLM11 използва батерия и зарядно от серията Rider Pro R20 System, които се предлагат отделно. Основната ръкохватка има масивна двойна рамка с удобен панел за поставяне на чаша или бутилка. Ръкохватката за управление има специално меко покритие за комфорт при продължителна работа. Тристепенното регулиране на височината й предлага максимално удобство в зависимост от ръста. Основната ръкохватка се сгъва бързо с едно движение, благодарение на двата лоста за фиксирането й. Така се спестява много място при съхранение. И 4-те колела са с лагери, а задвижващите задни колела са с голям диаметър за лесно маневриране. Височината на косене се променя лесно с един централен лост. Ширината на косене е 53 см. RDP GLM11 има удобен кош с обем от 70 литра и индикатор за запълване.